Здравейте, драги приятели на сайта GamePomagalo.com. Аз съм Мартин Кръстев, както винаги, и днес ще проверявам играта и част от играта Bond, James Bond младши. Като тя е 8 битова за Nintendo Entertainment System, Terminator, Famicom, Dendy, NES и както още го наричат. Стара конзола от 80-те. Играта излязла в 1992 година. От издателите, всъщност от разработчиците Eurocom. И така. От основния екран виждаме, че с Select можем да изберем парола, чрез която можем да изберем от кое ниво да започнем, както и различни читове, като може да си добавите допълнителни оръжия, с които да играете, да ви е по-лесно. И нещо интересно, играта има и звуков тест, вкаран в същия начин. Ето го и него. Може си прегледате почти всичката музика от играта. И така. Може да изберем звукът, който да върви от самата игра. Дали това да са музика и ефекти. Само музика, само ефекти или пълна тишина. Играта е базирана на анимационно филмче с същото име, James Bond младши, като истинският James Bond е чичо на въпросният James Bond. Филмчето вървеше преди Побити ви. И така, време е да започваме първата мисия. Много от нашите топ учени бяха отвлечени. Агентите са видели ракетни установки на Карибските острови. Вярваме, че за това е отговорен Измет. Нашата единствена надежда е да пратим Джеймс Бонд младши там. Джеймс, Измет е... трябва да бъде спрян на всяка цена. Твоята първа задача е да намериш и да обезвредиш всички негови ракети. Джеймс прилита под прикритие на облак. Когато самолетът достига островът, Джеймс скача. С парашют долу и влиза на острова. Влизам вътре. Ето ни е в първото ниво. Имаме пистолет с 99 патрона, които когато достигнат по-малко от 20, се саморегенерират. Но в един момент почват да свършват и когато стреляте постоянно, стоят на 0, докато не изчакате да презаредят до 20. Докато другите оръжия не могат да се регенерират, регенерират се само когато умрете. Играта трябва да бъде прекарана два пъти през всички нива. Тук внимаваме през тези противопехотни мини. Имаме 5 ракети, 44 минути и 30 секунди да ги обезвредим. Отдолу имаме Life Bar или квадратчета с живот или енергия. Точките и 6 живота, както казахме. Когато първия път, когато минем всички нива, всъщност не успяваме да хванем Измет. Напред повече не може да продължим. И играта трябва да бъде преиграна два пъти през всички нива, за да видим истинския край. Ще се опитам да я успея да я проиграя втори път, понеже да ви покажа края, но имайте предвид, че не е много лесна. Понеже втория път, когато играете, нямате право на продължение на Continue и не знам дали ще успея, но поне за първия път би трябвало да се получи. И така, падаме тук долу, понеже напред не можем да ходим. Едно жестоко дълго падане. Така, приземяваме се. Тук се крием. Не беше много успешно моето криене. Това е първият от нашите врагове. Залягаме да не ни отцели.
отсреща има вода, която в момента, ако скочи в нея, ще ни вземе от живота. И затова ще се наложи първо да си вземем водолазен костюм, за да можем да влезем успешно вътре. Биваме го и ни да пълнител с патрони. Съндъче с амуниции, 99 патрона отново. Така, продължаваме наляво. Имаме с пода тук, понеже е покрит с киселина, пълне с киселина, която каквото и да правим, взима живот. Скачаме и успешно преминаваме. Виждаме един войник, убиваме го, взимаме малък хамбургер, с който си възстановяваме част от живота. Качваме се тук горе и виждаме първата ракетна установка. Внимаваме с огъня да не ни удари. Можем директно така да скачаме в стълби. Убиваме следващия войник. Още патрони. И на компютъра трябва да обезвредим ракетата, като с А и Б местим лампичките. Трябва да сгубим пъзела, така че да стане като този над светещата ракета горе в дясно. Първата е сравнително лесна. Ето е, обезвредена. Добра работа, Джеймс. Ти обезвреди първата ракета. Много киселината. Да, може да се обърнете и... Да, не беше много успешно моето обръщане. Но понякога може да ви избута сама извън опасност. И така, тук скачаме. Така... Като за начало ще се качим тук горе и ще се опитаме да се здобием с въпросния водолазен костюм. Това е нещо като шнорхел. Фух, добре, че ме върна обратно. Фух, добре. Успешно успях да го премина. Няма смисъл да ги убиваме, няма да ни дадат кой знае какви награди в случая. Които ни трябват. Ето го и този войник. Взимаме водолазния костюм. С селекти нагоре надолу може да се сменяте. Въпросните 99 въздух има водолазния костюм. Може да се сменяте оръжията. Също и с клякане и селект. Също едно и също е. И така, слизаме надолу. Всъщност избързах. Понеже не мога направо от тук да го сменя. Да, този ме удари гадно. И по този начин директно да вляза надолу във водата. С копчето А може да вдигаме нагоре. И ни убиха. Имаме обаче 6 живота, което са доста. Не е много дено за тази игра специално. Имаме тези акули. Можем да стреляме балончета с въздух, но това ни намалява въздуха, така че няма много смисъл. Не знам защо тези балони ни удрят. През тези неща, когато натискаме копчето А, може да си вдигаме въздуха, количеството въздух, и продължаваме. И така, сега с нагоре
и А, трябва да мога някакси да... Да. Успях най-накрая. Биваме това нещо. Това ще ни се пречи. Малки хамбургери. По-лесно ще ми от стълбата. Дава ни диамант, който дава само точки. Съвсем лек миничок на огъня. Врагът ни удари и ни качи горе. Получаваме динамит, който убива всички. Всичко, що е живо на екрана, но тези герои, които са с враговете, които са с слънчеви очила, не можем да ги убием с динамит. Ето е втората ракета, сравнително лесна. И сме готови. Отново добра работа, обезвредена ракета. И така, продължаваме. Можем направо така да слезем, да не губим време. С малък скок можем да скачаме по-бързо от стълбите. И се връщаме на водата. Дигаме си малко въздуха. Продължаваме нагоре. Да, удариме както винаги. Това са като някакви водни мини. Не и този път. Е, от тази няма как да избягаме. И така. Успяхме бързо да излезем. Внимаваме на какво оръжие сме, за да не ги схъбим. Тук се възползваме от този враг, който ни изплъсква там, където желаем да убедим. В горната част на предния екран има един голям хамбургер, ако убием. Всъщност не, ако убием, той просто си седи там, но няма смисъл да го вземем, понеже си е загуба на време. От този, който хвърля гранати, получаваме гранати, долу ни имаме булдог. Стъпаме на земята, той идва за нас. Така че ще го излъжим. Да обиждаме враг. Убиваме го, но всъщност няма смисъл. Той нищо няма да ни даде. И така, качваме се нагоре. И продължаваме насам. Първо наляво. Добре преценяваме реакцията, успяваме да минем през киселинната земя. През локвата с киселина, качваме се тук горе. Още войници, отгоре един мята гранати. О, да,
Този звук е когато ви свърши помителят. Динамитче, вече имаме два. В принцип, за да убиете всичко на екрана, трябва по два. По две пръчки динамит, само една не стига. Вече няма, имаме проблеми с помителя, още гранати. Които ще ни трябва по-нататък. Когато умрете, оръжията се възобновяват до половината, до 50, но не и повече. Двама войника, патрони. Тук имаме още един. Още един хамбургер. Всъщност животите не са 6, ами са 7, понеже и нулевия се брои. Мисля, че... Да, наляво повече не можем да ходим. И продължаваме надясно. Тук има две глави, които са като онези от Великденските острови. Но се убиват много бавно и мъчително, дълго. И става по-бързо с гранати, но за да не губя излишно време. А и те няма да ни дадат кой знае какви неща. Всъщност да... Някои ценни неща, но можем да минем и без тях. Така че няма да си играя да ги убивам. Още гранати. Още гранати и тук може би се струва, че няма повече накъде да, другаде да ходим, но... Има скрити стъпала. И тук много се внимава, за да не стъпим върху... противопехотната мина. А така можем да ги обезвреждаме. Унищожаваме това оръдие. Две от тях много целиха. И да, свършиха ми патроните. За щастие той ни даде още. Качваме се нагоре. Чупи ми това оръдие. Да. Опитвайки се да се предпазя от огъня, скочи повече, колко трябва. Представете си това в реалността. Няма просто да ви чака врага да обезвреждате ракета, но в случая в игрите всичко е възможно. Следващата ракета. И тя вече е обезвредена. Много добра работа. Да. Мисля, че даваше време. Да. Добре, нека да проверим. Го убием, даваше време, мисля, че този. Да, часовник с време. Добре съм запомнил. Може би около... Не знам колко минути даде.
около 5000 са. Грубо. Около 5-10 000, да, повече. Но може и без. Не е толкова нужно да го вземете. Е, ако играете за пръв път, ще ви е отползано. Така, връщаме се тук долу. Тук. Да. Изчакваме го да слезе максимално. И вече от тази позиция можем да си го стреляме, като той няма как да ни учи с неговите самонасочващи се ракети. Дителя ми свърши, мога да си изчакам да презаредя. И ето го. Дава ни това асансьорче. Като без него някак да скочим толкова високо, за да продължим. Получаваме гранатки. На време успях да я оцеля мината. И така, продължаваме. Престарах, можеше само с една да го взривя. Като тези се чупят с гранати, но тези не могат да се чупят. Изчужаваме това оръдие. Тоест можем и да не го убиваме. Внимаваме с тези оръдия, с тези тръби, които бълват огън. Така. Тук можем да вземем този хамбургер, голям, да ни възстанови живота. Взимаме отново глазния и продължаваме. Да, да, кули. Тук ще трябва да си възстановим малко въздуха. Продължаваме надолу, като другото е за възстановяване на въздух. Тук можем да си поем също. Получаваме патрони. И имайте предвид, че сега кажи ли, че половината пълнител ще отиде за тази. Този мини-бос дава ни ракета. Атомна
бомба или ракетка. Тук трябва много да преценим момента. Не. С тези атомни ракети или атомни бомби се убива финалния бос в играта. Измет или Скъмлорд. Да. Тези компютри долу, които виждате, са фалшиви и са просто за декорация. Нищо не може да се... Нищо не можем да направим с тях. Малко хамбургерче за живот. Да. Идеално застана, така че да не мога да се качи, трябва да скачам гранати. Следващата ракета. Да, тази беше от по-трудните. И вече е обезвредена. Остана ни само една. Тук имаме 26 минути. Ето виждате, че дори да застана нищо не мога да направя на тези компютърчета. Връщаме се в водата. Няма нужда от повече въздух, имаме доста. Доста трябва да действате стратегически, защото от всякъде може да пренапълните въздух от тези места, но другите са твърде далеч и отнеми твърде много време. Ето е атомната бомба, атомната ракета, с която ще убием последния бос, но още е рано за него. Има доста нива преди това. Биваме войника. Дарен и динамит. Ще чакаме да презаредим малко патрони, понеже са не на свършване, но... Да, биха ни. Сега тук е хубаво да вземем целия помител, за да успеем да го убием това животно. Тази машина. Дава ни хамбургери, животи, патрони и граната. И това асансьорче, с което да се качим.
тук. Ма киселина. Квадратчета, които виждате отгоре, са трошливи. По-нататък ще разберете какво става с тях. Сега е времето да си завършим мисията. Ето е последната ракета. Този нека си хвърчи, игнорираме го. Динамитче. И ето е и нея. И тя вече е обезвредена. И сега, добра работа, Джинс. Твоята мисия е завършена. Сега намери телепортацията. Телепорта. И така. Да, падахме от височко. Звездички виждаме. И... Последен живот, преди продължение. Прекалявам. Сега започва трудната част. Да. Лошото е, че щупихме цял квадрат, че няма как да се качим горе, а трябва да се качим. Връщаме се тук, като сменим екрана и те вече са възстановени. Скок, подскок, подскок, здай обайо, скок, подскок, подскок, но късно. Да. Кофти момент. И умряхме. Искаш ли да продължиш? А за да, Б за не. Внимаваме да натиснем Б. Натискаме А и продължаваме от там, докъдето сме стигнали. Всъщност те вече са възстановени. Скок, подскок. И сме горе. Изглежда лесно, но не. Повярвайте ми. Внимаваме с тези тръби. Като болвак тоган. Да. Качваме се на това асансьорче. Долу има динамит. Взимаме го. Като си спомням, че беше доста... трудно после да се върнем обратно. Да. О,
Имаме този войник. Патрони. Възстановяваме си енергията. И се качваме тук горе. Биваме това оръдие. Изтощаваме, взимаме тази атомна ракета, атомна бомба, ще ни трябва. И взимаме пистолета, за да си довършим мисията. Този обид. Сега мисля, че трябва да потеглим надясно, ако се не лъжа. Слизаме долу за повече патрони. Изчакваме го, той ще слезе вероятно. Да, получаваме доста награди и асансьорче за нагоре. Втори бос. Енергия, патрони и динамит. Ще успея ли да го стигна преди да изчезне? Да. Тук имаме миниатюрно оръдие. Всъщност, да. Явно дойдох тук само за да обера наградите, понеже това оръдие нищо не направи. Няма значение. Наградките си ги бива според мен. Да, благодаря. Не, доста време така. Лошото е, че не мога да го убия и с динамит, само с ядрена ракета, но ракетите ще ми трябва за последния бос. Те реално унищожават всичко, което има на екрана. Триста зора го убихме. Хамбургер и сансьорче плюс патронки. Бил него и него, дава ни нещо като звезда живот. Което ще рече, че с тази звезда можем да я ползваме като щит, като защита и започваме да мигаме. Да. Киселината ни уби, но това, което ни остава, е да унищожим ето това оръдие.
И от него получаваме, горим един хамбургер, който не мисля да взимам. Те ще ги изтърват тези награди, не знам защо ми лагва играта. И така, ето ви първия бос. 4 маски. Изглеждат доста... Уо! И всички стрелят. Изглеждат като от някой филм за Индиана Джонс. Някакви от маите. Бихаме. Три живота. Една по-малко. Добре, сменям на пистолета. Последен живот, надявам се да ми стигне. Патрони. Бихме и тази. Остана само тази. Биваме и нея. Взимаме тази ракетка и продължаваме към следващото ниво, като паролата за него е на мисия 2-0-3-3-4-8-1. Благодаря ви, че бяхте с нас. И това беше нашата първа част на видео помагалото за James Bond младши. Аз бях Мартин Кръстев. Аз съм Мартин Кръстев и вашият сайт е gamepomagalo.blogspot.com. Всъщност, да, правилно чухте. Сайтът е с леко променено име. Като отначало може би не го обявих правилно, но така, да знаете, gamepomagalo.blogspot.bg. Всъщност, да. gamepomagalo.blogspot.bg. Надяваме се, че ще посетите нашия сайт, да видите това видео помагало. Довиждане от мен и ще се видим следващия път за втората мисия.